Здравейте! Добре дошли в поредното видео Научи английски с Николая. Днес за втори път ще говоря, ще обяснявам употребата на една дума, която и аз трудно разбрах къде да слагам и за какво служи. Защо казвам за втори път? Защото миналата седмица или по-скоро преди няколко дни, когато се опитвах да записвам това видео, вместо да го записвам, започнах да излъчвам на живо, без да знам, по YouTube и така до края. Така че, затова за втори път обясняваме това видео. Между другото, много се изкефих, че всъщност имахме много зрители на живо и че много от вас се зарадваха да ни видят, че отново сме пак на живо. Можем да направим няколко такива урока отново, за да имаме пряка комуникация с вас. И така, да се върнем към урока. Думата, която искам да ви обясня днес, се казва rather. Тя е много специфична, но отново, пред една скоба, преди да заговоря за нея, да ви напомня колко е важно за нас да се абонирате за канала ни тук в YouTube. Ако имате вече Google профил, вие сте на едно натискане разстояние. И сега, rather означава много неща на английски. Така че затегнете колана, днес имаме сериозен урок. Това е сложна думичка, висш пилотаж, но може да се научи. Тази дума много често се използва в комбинация с други думи, но първо да обясним какво означава rather, когато стои самостоятелно в изречението. И да изясним, първо да започнем с нейното произношение на британски и на английски. Ето ви британското произношение. Rather. Ето ви американското произношение. Rather. Малко се различава, но думата е една и съща. Така, какво означава думата rather, когато стои самостоятелно в изречението? Означава по-скоро, доста, твърде, до известна степен. Тази дума е наречие и може да стои пред глаголи, прилагателни и съществителни, т.е. да ги определя. Ето ви и примери. He was rather a handsome boy. Той беше по-скоро красиво момче. The film is rather good. Този филм е по-скоро добър. She is feeling rather lonely. Тя беше чувстваше се по-скоро самотна. Твърде самотна, доста самотна. It's a good essay, but rather too long. Есето е хубаво, но до известна степен доста дълго. И употребата на rather пред глагол в следващото изречение. He rather enjoys making other people happy. Той по-скоро харесва или се наслаждава да прави хората щастливи. Дали тази дума означава доста твърде до известна степен или по-скоро вие ще прецените в зависимост от контекста на текста. Имайте в предвид всичките и преводи, когато я превеждате или когато я използвате. И сега започваме да обясняваме rather в комбинация с други думички. Това беше значението му, когато самостоятелно стои в изречението. Първата комбинация на rather е с than, T-H-A-N, rather than, и се превежда вместо. И ето ви два примера. Can we meet Saturday rather than Friday? Може ли да се срещнем в събота вместо в петък? Тук няма нищо особено, rather than вместо. И второ изречение, rather than telling me how to do it, why don't you do it yourself? Вместо да ми казваш как да го направя, защо не го направиш ти? Значи нищо особено, нищо специфично няма тук, просто когато ви трябва думата вместо, слагате rather than. Разбира се, има и други думи, които на български означават вместо. Друга употреба на думата rather е в комбинация с or и се използва, за да се поправи някаква грешка, която сте допуснали по средата на изречението, или просто за да се разчупи речта и да се покаже богатството на английски език. Or rather, като or стои пред rather и се превежда
или по-скоро. So, today is Wednesday or rather Tuesday. Днес е сряда или по-скоро вторник. Ето ви още един пример. He couldn't help us or rather he didn't want to. He couldn't help us or rather he didn't want to. Той не можа да ни помогне или по-скоро не пожела. Или по-скоро. И последен пример. Who is she or rather who was she? Коя е тя или по-скоро коя беше тя? Who is she or rather who was she? И сега да преминем към една от най-важните употреби на думата rather и тя е в комбинация с would. Ще наблегнем на тази употреба, защото има много какво да кажем за нея. Would rather означава предпочитам. Правя нещо с по-голямо желание или готовност. Запомнете тази комбинация would rather. Тя изглежда така във всички числа и лица. И да започнем. I would rather, you would rather, she would rather, he would rather, it would rather. Множествено число също не се променя. We, you, they would rather. Можете да съкратите тази фраза и ще я виждате съкратена, написана много пъти и тя ще изглежда по този начин. I'd rather, you'd rather, she'd rather и така нататък. Фразата също не се променя, съкратената фраза. Какво е специфичното за комбинацията would rather е, че след тази фраза е залепен голият инфинитив на глагола, т.е. няма частичката to. Would rather swim, would rather watch, would rather go, would rather drink. Тоест, след would rather залепваме направо глагол без to. И ето ви сега примери. Ето ви на следния сценарий. I have to go to the other side of town. I would rather walk than take the metro, but I'm running late, so I'm taking the metro. И превода на това изречение: аз трябва да отида до другия край на града. Предпочитам, I would rather walk. Предпочитам да ходя пеша, отколкото да взимам метрото, но закъснявам, така че ще взема метрото. И тук, както виждате, would rather се превежда като предпочитам. Не можем да преведем думата като по-скоро. И затова казвам, че това е специална комбинация на тези две думи. И сега ще кажете, добре, каква е разликата между предпочитам на английски думата prefer и комбинацията would rather? И аз ще ви обясня. Но първо да ви дам следното изречение на английски. Now you want to know if you can use prefer rather than would rather. С това изречение казах. Сега вие искате да знаете дали можете да използвате prefer вместо would rather. И тук, естествено, за да ви объркам още повече, използвах rather than, което вече разгледахме, и го преведах като вместо. Значи, можем ли да използваме думата prefer вместо would rather? Отговорът на този въпрос е, че можете. Но естествено, трябва да помните, че това са две различни неща, съответно имат различни особености. Те особено се различават по няколко неща. Колкото и обаче да ви е по-лесно, примерно да употребявате думата prefer, която вече сте научили за предпочитам, трябва да се научи и would rather, или желателно е, защото англоговорящите народи обожават този израз. И вие трябва да го разбирате, ако желаете да се интегрирате и да се впишете. Те казват: I would rather have coffee than tea. She would rather watch movies than sports. He would rather play football than tennis.
Тоест, аз предпочитам да пия кафе, отколкото чай. Тя предпочита да гледа филми, отколкото да гледа спорт. И той предпочита да играе в футбол, отколкото тенис, вместо тенис. Важно нещо за prefer и would rather е, че след prefer, обикновенно, това е първата разлика, се използва инфинитив, целият инфинитив на глагола, т.е. и частичката to. Ето ви примери. I prefer to go to a restaurant than to a bar. I prefer to drink wine than hard liquor. She prefers to swim in the ocean than in the pool. Значи изречението остава същото. Единствената разлика е, че слагаме инфинитива в цялата му форма с to, както виждате to go, след prefer to drink, to swim и че prefer все пак е обикновен глагол и в сегашно просто той се променя и става she prefers, докато would rather никога не променя формата си. Сравнението отзад става с една и съща дума. Предпочитам океана, отколкото вместо басейна. Предпочитам вино вместо твърд алкохол. Then използваме и с prefer и с would rather. Второто важно нещо е, че когато използваме would rather, след него може да има само глагол. Докато след prefer може да има и съществително, може да има и глагол. И ето ви примери с съществително веднага след prefer. I prefer coffee to tea. I prefer dancing to running. Тук във второто изречение dancing не е глагол в ing формата си, а е съществително, което се е образувало от глагол с ing наставка. Нали? Тези две неща са различни и не ги бъркайте. Да се върнем на думата prefer. Значи, след него може да стои съществително, докато след would rather не може да стои съществително, а също така и след, когато трябва да кажем аз предпочитам кафе пред чай, тук в английския вече се слага частичката to, когато става въпрос за сравнение. I prefer coffee to tea и I prefer dancing to running. Какво основно нещо да запомните е, че когато предпочитате съществително да има след предпочитам, винаги and always use prefer. Това е много задължителна основна разлика. След prefer не е задължително да има глагол, след would rather трябва задължително да има глагол. И за да ви стане малко по-сложно от това, има и израз would prefer, който също се превежда като, всъщност е учтивата форма на предпочитам и се превежда аз бих предпочел. Кратката му форма е I'd prefer, апострофи D и за неговата употреба е характерно, че след него също трябва да има задължително инфинитив, целият инфинитив на глагола с частицата или съществително. Така че неговата употреба такава каквато е на prefer. Ето ви и примери. He would like to go to Canada, but his wife would prefer to go to Mexico. Значи той би желал да отиде в Канада, но неговата съпруга би предпочела или предпочита да отиде в Мексико. И втор пример. I'd prefer to go by myself. Виждате, отново има to go. Както и в предишния пример, целият инфинитив на глагол. Бих предпочела да отида сама. Would you prefer me to drive? Би ли предпочиташ ли аз да карам? Би ли предпочел аз да карам? И това са примерите, да видите would prefer също как се използва. И сега да ви дам по един пример за всички тези различни видове предпочитам.
Започваме с would rather, защото все пак урокът ни е за rather. I would rather go to Mexico. И ще сравним какво се слага зад тях и какво не се слага и какви са разликите. Втори пример. I prefer to go to Mexico. Значи това са две абсолютно еднакви неща, казани по различен начин в английския и виждате, зад would rather има просто go, а зад prefer има просто to go. Трети пример. I prefer brown sugar to white sugar. Аз предпочитам, тук вече имаме употреба на съществително, аз предпочитам кафява захар пред бяла захар. Нали? Четвърти пример. I would prefer to go to Mexico. Това е когато употребиме would prefer, отново се слага целият инфинитив на глагола зад него, означава аз бих предпочел да отида в Мексико. И петия пример, последен, е she would prefer a quieter restaurant. Тя би предпочела по-тих ресторант. Тук вече примера е would prefer след себе си със съществително, което няма никакъв проблем да използваме. Prefer и would prefer със съществително след това. Единственото е, че would rather се използва само с глагол. И до тук да приключим за днес, за да не стане много объркващо. Има още какво да се каже по въпроса. Вие видяхте по колко различни начини можем да кажем предпочитам и се запознахме с някои от употребите на rather. И сега, как стават негативните изречения и въпросите с would rather, а и други разни пикантни неща по въпроса, ще изнесним следващия път. Пишете ни, харесвайте ни и ни споделяйте. See you next time. Take care now. Goodbye.